Здравейте на всички тук. Знаете ми кой съм аз съм Григорий Петров. И днескашния епизод извинете, че кацам. Аре, започваме. Тук нещо към екранчето. Ще го разкажа по назад. Там всеки път, че съм мъчил. И ако някой може да изпрати там някаква игричка от YouTube или... Абе, не от YouTube, ами от... ето. Виждате, е тук Ultimate Spider-Man, Nupasa, Split, Monster 2005, Minecraft, Man, аз не играм с него, че има доста кървища, душици, а пък от Minecraft е различно. Пак има там еволюция, ама са поне са по... така, виждаш някакви там крави, но иначе са готино, това някаква бета, понеже обожавам Minecraft, Spider-Man. На мен, аз преди играх GTA, мислех да си аз си изтеглих мултиплеер, не, да, сам, GTA сам, и така, инсталирам си я, включвам я и ще да ми тръгва. За щастие, Spider-Man, Minecraft ми върви гладко, като мине малко, като мине доста време, започва да се повигва, да се бухва. А иначе Spider-Man. Там някой да напишат коментари, дали е яка или не. Сега като съм първо там с рекоменден принципен да доста тогава ще смените контейнер. Ой, Google, please, нещо такова. И тук горе пише костюм, да. Excelente, fue una toma espectacular, pero tuca se nota más, no dudas. Ето костюм го спечелих, когато превъртях играта. Ето си го оставя за вас. Ето я го спечелих като набих някакви в един дух и жите Se siamo rápido, io chiamo sono bailando ochentoso.
Io sì. Crema para buka. Primero. Tampoco. Iya, milik mana? Iya, milik. Kemudian aku kita trovo my God. Iya, mau tukar
Exit Games, значи излез от играта, Switch. Vas a convertir y va a arruinar todo el plan logístico, ¿no? Así que agarra tu cosa y nos vamos. Brian, сигурно става сигурно Brian, ама... Да, One, Two, Switch, Phone, Dile que ya terminamos. Spider, No dice, Venom. eso no me atreve. No me importa lo que Значи сигурно и аз искам тук вместо STM пише Sentimientos. Жака, хвърля някакви яшваха ти. Там има някакви и напоследък ще ми бъде ще ми бъде само с полицай, втората ще ми бъде с полицай Super Magnum Kabukiak! Rosnowci, Magnum Витамин D, който помага да освояваш калция и за нормалния растеж на костата. Твоите дете функционира. Данонино е вече с нова упаковка. И там има само само до 30. Тук влизам в играта. Малко ми тъпя. Ама може и тъпя някои да бия тъпо. Случват се такива неща. Може там да си теглите някаква битва. Аз понякога си тегля модове нещия. Единствено, само да го карва в някакъв... Слагам си игрите. Слагам си игрите там в един локален дисплей.
И тук не видите тапета. Според мен тапета ми е хубав. Защото аз не си Според Disney Channel се подготвя да посрещне един много специален гост. Не него. Ехо, точно така. Люк Бенуърт се завръща Там в си плечарни. пишете каквото искате. И Всякакви внася много драма. Аз искате и за... Но сега, когато Спенсър е тук, ще имам чувства към кого ли ще избере Теди? Аз искам сам да си щастлив. Мамо, ти да знам. Специални епизоди с Люк Бенуърт продължават събота по 10 часа, само по Disney Channel. Всички обичат Джеси. Е, тук Вярвам в мен, когато никой друг не вярва. Казвай. И сега по Disney Channel пълно нови епизоди. Ами. Да я обичаш, никога не е било по-лесно. Начало! Кака. Тачи. Да, Имаш нещо малко на главата. Запознай се с Джеси. Нов сезон започва. Неделя от 10:30 по Disney Може да Channel. напишете коментарчета. И пък не може да харесате и кой да пишете коментар. И да не го харесате и да не пишете коментар. Е тук. Тук е моя скайп. Кръстил съм се Не съм така. това не критикувам. Това е генерал Амброуз Минсайд. Пише доклад за гражданската война, но все се разсейвам. Постоянно мисля за... Малко ми дълго скайпа. Как разбра? Просто лъчка. Изпратил съм си всичките абонати. Седя да го по-английски. Едно име приятел ми Крис. пъти. Коментар му е Да, най-добрият ми ти няма приятел да е нищо. теб един. Не ми помага Да. сам. Постоянно Постоянно ми мисля за приятел Дъси. Забравям българенето, сякаш ти живее в главата ми. Тук ми е Понякога ми Тук се пак не е приятел. които на практика живеят в глава. един приятел. Не съм се чувствала така. Той сякаш Ам, нещо той- приятно ме той е доляга. приятел и на Крис. Името му Двамата е... обичат футбол. Стефи, Марти, Събев, Кошо. Ой, за А, тук ми е. Странно да го кажа, но не искам А да тук да ми е е- приятел. Как става това? Ами, чакаш закуската и се надяваш Един нещо да падне баща. на пода. Аз така правя с бекон. Не е моят. Не, сериозно. Защото нали Ама тук разчитам пише на теб. Пепи. Винаги ми даваш добри съвети. Пепи. Ето Искам да тук помогна, но пише тя да иска да играе в футбол. той е Кристиан Радев. Сам чакай, само Тук искам да... Здравей, тук Никола, е моя спирам приятел високата. Юли. О, благодаря. Леле, това Той е не е малък. Искаш ли да поговорим за Учим нещо? заедно в един клас. Чакай, Наистина? не. Наистина? Не. Ало? Наистина? Да, наистина. Не. Добре съм. Тук е Малко Джеймс кашлям. от Хеликоптер 6. О, има малко задръстване на магистрала 5 в посока. Знаеш ли какво? О, Да. Мислех, че играчките са за пациентите. Да? само ги пробвам за безопасност. Температура Е опасно. и... Не, няма. Има. Какво казваш? Баба ти е за Да, магазина. новина. Ейвъри се е влюбила. Написала е името му на цялата арт стена, а като я попитах за него, тя се затвори. Трудно е да говориш с деца за тези неща. Отнеме и години да развие умения за създаване на Извинявам среда, се за която децата обаждането. да се чувстват за Той не е малък. И това е снимка на него, Вярвай. като е бил Знам как малък да и накарам е... затворено дете да О, говори. и е бил влог. Наистина? Не, зад него някакъв лък, той е бил в дробака. Иначе той е от Ето, че Плевен. Ейвъри е влюбена за пръв. Някои приятели не са. Отношението си по френски пудъл от преди Този близък приятел е от Белене. А пък това е Калка, Чичо. Чичо ми, бащата на дъвчета ми. Куче влог. Той ще направя снимка Мисля, как... че моят топор вече застрашава царя. Да, обикновеният скучен шах. Но в шах, Уолли, топовете се движат само с движение от диската. Имаш ли разрешение? Не. Защо не аз имам? Това е... Тези коментари ще го пише майка. Кой рете? Ти
добре. Ето! Красен срок за подаване на документи. Ей! Подаване на документи за стипендия. Още не, но винаги кара колело след училище. Много това ви благодаря, че е дойде. Трябва ми помощ от човек, който разбира му. Тя обича всякакви животни. Ще ти помогна да направиш проект. Ти направих американски пичета. Ето го, това е Дъстин. Кой точно? Ето. Стимпи. Само Барселона, никой друг. Но нямаше ли да изглежда по-добре нещо така? И аз на мен имам от Бакаса. Ето. Това тук е Ечо. Това тук пък е Папи. Добре, ти като става? Става какво ти лило? Абе, Обожавам американските жени. Ако беше казал Кати, от моя глас. От моя глас. Много кръв. Искаш ли един човек? Кой Искаш ли да мой се помогна? близък приятел? Ела, Даже ти ще не помагаш в нещо, което е много важно за мен. Не сега. Супер, искам да ти помогнем, Никия. Даже А от тя моя чака глас. магазина за вратолет, да има да ми открият дръг след Клас. Супер, до после. Аз съм в трети. Аз няма да ходя за Тия вратолет, деца са само трети. средно. Нищо по... Няма... Но не на нашия клас. Хей, ти си Ейвари, нали? Учи се на господин Бети... Шауър? Чакай сега. Чакайте. Познаваш Тайлър Джеймс? Бети Хлопчев. Не от моя клас. Живее в школа. Той живее в Плевен, защото виждате, че тук пише Плевен. да те викате в обаче. България. Може да Ечо. Ще е много яко. Папи от моя клас. Супер! И го забравил. Влади. Влади от моя клас. Притеснение ми се върде езика. Не се ли изложих Ние тотално? Според мен се премажем от такава Ето, Пети, нашия клас. Няма и Уитмана. Те близнаци. Ще се реванширам. Ще те оставя да поседиш с Дъстин и с мен утре. Ще има вратолет. И те бяха мишли от нашето училище. Няма да ви се Само, такъв че- може от 6-ти клас. Моля те, просто постой Майка Дъстин и и с баща мен, ми когато дойде искаха- утре. Той ти се искаха да се възхищава. Дай ми един час, споразумят. готова съм на всичко. Това са близнаци. Ще ти да ме обича. Те са Пепи и Мишо. Не говоря за... Какви мъже харесват Тя- ти? Не ме праща да я чакат в магазин. казах. Бони, но идеш. За това Мишо, Добре, който ще е- харесвате кокони. Ако са кокали с бомбони, искам котия с пълнеш дроп. Ако не са, А това е тук- чупна шега. Нищо не е. Предложа И компютъра. Аз да се карам без гуми на Малко куше. прекаляваш с историята на Дъстин. Просто ученическа любов. Да Така. взем най-малко Или въздух сега. живеете ми бе. Ти баба, болезнено е. Само че живее на центъра. Извинявай за забележка. Ебо. Ако не искаш да бъдеш на рамена, И той- най-добре да не си и той пътеш живее в личния Плевен, живот ама на иначе другите. беше отново за Тогава горе. в седми клас си подслушвал Приместил се музиката и тук. се чу да те наричат Тук Чимчи е Себо Петков. Той е Себо Не Петков. просто учвам за случая. Ей, ти не си такава. Така, Погледни тези добре. по-големи биволски крака. Еди. Не ти става по-добре, нали? Теди 04. Биво? Я. Теди до 06. Добре, измъкни се сега. Тук съм си, тук май Правило някой 10. от Гигантска ръка от небето от помита нашия фигурите. клас или от нашия град. Печеля! Това не е ужасната игра. Няма да играем повече. Градът беше направил... Се замисля да нарежи. Флейвърите Май бях аз. Напоследък непрекъснато. Разни неща, но не са твой проблем. Така, ще играем или какво? Честно е, тай побиш. Докато ти говореше, аз завързах царици за балона на смъртта. Здравей, мамо. Днес мама ми забрани педера. от училище днес. О, Брата ми. не, Линди. Не, тя сега пътува. Сара,
Хедър, Тук Лори, много Рейчел, хора. Карла, Рупе, Тинчо, Рубенштайн. Паси, Пепи, Ради, Бляч, Влади, Влади, Наистина ли? Прекрасно. Мишо, Тя ще Пепи, ще сподели. Пепи, Фреши, Себо, Деди, Тони, Тони, Юли. Мога да се дали да не поговоря с нея? От Може 7 да ми помогне? дни. О, не, отчаяната физиономия за помощ. От 30 Не, от не 3 мисля, че ви трябва помощ. О, не. Там ме мрази. Оставям връзката с моята майка. 6 месеца успех, сами на 25 октомври. Как точно трябва да се забавлявам? Ами ако той не ме хареса, коленете ми Малко оголемиха ще ли се? ви О, пожелая. имам много големи колене. Защо се тревожиш? Не съм справила по един час. Сякаш го е правила и преди. Аре. Може да е имала други гаджета. Да не съм пропуснала някой дневник. Аре, под нас. Както и да е. Ако ти се говори, аз винаги съм тук. Да, наистина трябва да излизаш повече. Аре, О, се пъгна, бе? Много съм притеснена да си ще идва тук и много се надявам след днешната среща да ми стане гадже, но не знам какво да правя. Добре ли ми е косата? Кога гледането в очите става в повече? Така много ли е? Така много ли е? Ами сега? Това твой отдъх ли е или е моят? О, дано да е твоят. Изглеждаш супер, аз бързам за шах Клауди. Лъпни дъвка за после. Чакай, Сан, трябва ми помощта ти. О, най-накрая дойде. Дъстин идва насам. О, да, смотлята от училище. Налага ли се да го правя? Ако искаш да ти помогна с Ники, 1 час. Имахме сделка. Добре. Ма сега ще играем на нов Това е фасъл. Дъстин. Отвори му преди да си тръгне. Аре, сега... Аре, на нов фасъл. Здравей, Ники. Тайлер, чакай се в магазина за братолет. И къде беше? Знам, че ме базикаш. Сигурен ли си? Не. Проверявам дали ти трябва помощ, защото Дъстин идва да сам. Слава Богу, много съм притеснена. Ники, каква е тайната ти? Брат ми не бе паднат, беше пуснат. За привличане на момчета. Добре, казах. Ние ще отворим, накарай го да чака няколко секунди и после да появи ефектно. О, добра идея. Много съм притеснена. Аре, нещо... Абе... Ще го преместим тука. Укрален Тайлър Джеймс, приятелите ми и аз те гледаме как караш. Ти си жесток. Благодаря. Нямам представа ти кой си. Това е върхът. Ей, Бери, ела. Предлагам ти да поседиш с нея. Добре. О, ти ли си Дъстин? Да, съм си я правил аз. Странно. Ето я и нея. Тук има званица. О, да. Винаги съм обича така. Тук ме. Беше смешно, Да. а ти изобщо сещаш се. Не мрънка ни, не плака. Много ми се иска, но няма. Аре, Помогни измоли. двама. Кажеш, Тайлър. Аз се тръгвам. После ще се видя как и ми. Ау, Шо, Таля? Нали да се сърдиш, че се шегувам с теб? Просто е много забавно. Чули какво каза? Обича да флиртува Аре. един с друг. Не, това не го чувам. Сега ще Там отидем, отгоре, кажи ми ако какво е искате да си теглите нов Не, фасъл, сделката беше да останеш тук с мен и с Дъстин. Стоях. За цял час. Нарушаваш сделката. Не пука. Дай ми информацията за Ники и ще кажа на Дъстин, че си измотана. Той вярва на всяка моя дума. Добре. Хубаво. Ники харесва мъже, които приличат на дядо й. Изпрати ми негова снимка. Ето го. Ще ти препратя, за да не го забравиш. Това много ще ми помогне. О, къде отива? О, излезе, но иска да останеш. Добре. Искаш ли малко да съм ти? Искам си. На Пици, майката на Ейбари. Малко съм слушала за теб. Няма татуировки, няма обети. Спретна, добре? Значи ще се виждаме. започва. Училище. Благодари на майка Там си. ще ви излязат някакви комуникерски покани. Така се казва. Това е оригиналката ни късна.
Това тук е Лио. Как мина? Нямам представа. Като Иначе Гато. той тръгва, а ти не знаеш как е минало, Гато рекор, че пука гумите на БМВ-то. Нещо ще прави с... Как може да не знаеш как мина на Тук е кавалер. Много яко. Тук ви гонят чергета. Първо, че това. Винаги да ме просмени и ме приема като приятел и не искал да отвлече вниманието ми от И гледахме филма беше така че тук може да се минава хора. Сони. Не, чето следване на Сони е първи ефект, който трябва да аз е другия, който трябва. А пък тези сега съм на пико, много е казано. Чакай. А пък тръгна. Не, възсрещата да. А това какво значи? Сигурно да разболяваме. Здравей! Началото като почвате, Ай, изглеждаш абсурдно. Какво е това? Какво? Не изглеждам ли като дядо ти? Не, ай защо би искал? Той беше 1,50, къси ръчички и уши с размери на дайрета. Ейвари ми каза, че харесваш мъже, които ти напомнят на дядо ти. И ми показа тази снимка. всеки... Това е Амброуз Бърдсайд, генералът от домашно на Ейвари. Мисля, че те изиграя. Само пробвате ли брада, ще ви хареса? Добре, че не прекарах живота си в пускане на брада. Ау! Ау! Заеднала! Вижте! О, просто! Трябва да тръгвам. Трябва да кажеш за да маймуната от тез. За да Защо говориш те? Кой града до нас е достатъчно за il cor Песните могат. Ти си най-добрият ми Би. Добре. Да. Тук е радио. Искрено ти помогна. Не е страх, че ще те под...
Ще да говорим. Ами ето какво. И тук виждам някакви Ти? Мислех. Как да го кажа да го харесвам? Толкова съм притеснена от огромните ми колелете. Не, трябва. Много действай. Дъстин, харесвам те. Супер. И за това... И аз те харесвам. Ще ми станеш ли гадже? Да, и за това исках да ти кажа, че... Чакай, какво? имате съпоканен кадър, чакайте, че нещо Ще ми станеш ли гадже? Аруе, Да, разбира се. Супер! имате тук, нали виждате там Fix 1. И той като стигне до края, Ми е гадже! До после. като ви се напълни целият ключ, ви се променя на Fix Имам 2. гадже. Бъди готин. А пък нитрото се през И така като
где-то...
краща. Еби! Къщата никога не намеря. Получаваме много пари. Hey, it's me. I heard that Tom Cross is taking a strong interest in you. He drives a C6 Corvette, so watch for it. His street racing is on the lookout for you. If you see those guys, don't let them surround you. They travel in the street and always try to box you in. That's really me out. I'll let you know. Мама и татко се връщат в петък. Може да не го види. Ще има парти от 80-те. И какво ще носи, мама? Сакото. Вие сте виновни, че го оставих. Не трябваше да го обичаш. От тук. Виновни. Да намерим друго. Хей, Уелсън, вярно ли е, че си потрошил тъмната стая? Не съм искал. Теб какво те е грижа? Държи ли тук в петък? Не е ваша работа. Ако си Аз не съм закръстил Iron Man. Видях го да обикаля наоколо като крадец. Верно ли? А защо се престорите ти трябваш? Нещо така, Майкарс, Освен на Кол. Корпус танк и тук си работя. Теб какво те грижа? И ти мислиш сама. Така ли е? Не. Но ти беше там, видяхте през прозореца. И дойдох, огледнах, видях теб и родителите ти. Защо не влезе? Ами, Mitsubishi Така де. Motors, не съм готов за това. Toyota Supra. Добре, вярвам ти. Много благодаря. Но е все едно. И без това всички ще обвинят мен. Не и ако разберем кой точно е бил. Аре, дето Намериха се към... някъде в Фрамтън. Ще накарам татко да ни хвърли до там. Кара успя да го запази. Струва? Имам пари от рождения ден плюс джобните. Имам 30 ли? Добре, ще ви се обадим по-късно. 250 паунда. Добре, Шерлок. Сега какво? Следва и мотива. Ако разберем защо го е направил, ще се сетим и кой е.
Ако е унищожил хубавите рисунки, значи е любов. А ако е конкретна рисунка, значи е лично към някого. Тук има някакво плаше. С кого си се карал? Dodge Viper, но много готина кола. Мама ще го обясни. Ще ме прати фонд и пансион от телевизията. Mitsubishi Galardo. Ще нося престилка. Пробвай ми спиралата. Това винаги ме ободрява. Тя няма да Трябва ми реши да- проблема, Кей. Айде, Mitsubishi, този бе. Да се сложи. Изглеждаш мило, момиче. Прекрасно. Няма това. А колко имаш? Да продължи накрая. Добре. И майка ти ще има малко за това. Мама. Както я обичаш. Загадала. Така ли? Идеш. Трябва да разреши. Да кажеш. Ти имаше. Знам, че ти е досан, но ти прави на тон. Той е досан. Добре. Какво говориш? Уби. Добре. Но лъжи за нещо. Не се судем и не се уби. Добре. Когато постоянно сме в училището, е полезно да се ходиш. Да, но по-му е. Беше различно. Очевидно си така страхотно. Да, направо. Българско знаме. Искаше да поговорим за нещо. Айде, Знаеш по-рано. Карали с бащати. Не. Том, беше рано. Не, карна. Той не дойде. И ти съобщи. Добре. После ми няма да говориш. Много иначе. Дадоха ми рисунки. Ето твоя. Задържа. Извине, искам да говоря с Вивиан Морис. Браво, Джини! Определено ще бъде изключен. Сър, не се чувствам добре. Видели сте те да обикаляш много. Петък вече. Дойдох. Но после си тръгна. Господин и госпожа Вон те докараха и откараха. Сам се върнах. Ходил си. От Тонбридж
Не ме наричайте лъжец. Лидия, успокой се. Дръж се нормално. Не се издавай, че ме чуваш. Случилото се в петък е много сериозно, Лидия. Много сериозно. Не бях аз. Успокой се. Я пари. Какво? Ще му обвиня. И как ще? Какво точно стана? Какво? Добре, преден от тук. Шегуваш се. А, Аз да унищожа чуждите картини и да... искам да ти помогна. Ако мислиш, че съм аз... Провери сама. Благодаря ти, Марц. Голяма приятелка си. Том, може ли, виж, да поговорим с петък? Да идем за Бургер. Всичко е наред, майка ти знае. Нищо не е наред.